Дами и господа, Стенли! Си времето в мисли, имам ли нужда от тях? Рада близни в мен, разказва за всеки от нас. Гледам объркан пред те, объркан е целият свят. Сладки пороци пред мен, по-сладки от шоколад. Дали ще се слеш с мен, дали ще се скрим в нощта? Сладък е всеки момент, по-сладък от шоколад. Целия свят, сладък е всеки твой ден, пак сладък е целия свят. Боли тела се докосва, чакото си не спя. Екрана блести в мен, разказва за всеки от нас. Отново объркам пред те, всичко повтаря се пак. Твоето тяло пред мен, по-сладко от шоколад. Дали ще се слееш с мен, дали ще се скрием в нощта? Сладък е всеки момент, по-сладък от шоколад. Дали ще се смееш с мен, бъркан е целия свят, сладък е всеки твой ден. Дали ще се слез с мен, дали ще се скрием в нощта, сладък е всеки момент, по-сладък от шоколад. Дали ще се смееш с мен, бъркан е целия свят, сладък е всеки твой ден, пак сладък е целия свят. Стоиш пред мен, объркан смях, по-сладко е от шоколад. Стоиш пред мен, объркан смях, сладък е всеки твой ден, пак сладък е целия свят. Добре ли? Стенли! Аплодисменти за Стенли! И за един от авторите на песента Шоколад, Жоро Тостава! Така. Стенли, заповядай. Също може да отидем по-натам. Е така, тук да покажем смелост и да се изправим пред тия хора. Дали... И да видим дали този път е слушал... Господин Ковачев. Да, с екстеншените момчето, нали? Да, дали... Ще нямаше велоергометрии. Какво? Нямаше велоергометрии. Да го чуем и да го видим. Каквото чуя толкова тия а мога ли една забележка да направя? Страхува се от велоергометрии. А ще бъде ли удобно, ако може кантото да го дигнем леко като ниво? Защото леко не се чува пеенето, а плейбекът е твърде силен. Ага, кантото ще рече за по-просто... Пеенето, това да те излиза нали? През устата. Солистичния да. Микрофон. Чува гласа. А плейбекът е оркестъра. Плейбекът е оркестър, човече. Между другото и на мене ми беше малко ниско кантото. Да. Не, добър, не, не е било ниско, не беше много чист. Ниско, а си беше в тоналност. Аааа, аз това имам преди. Говорим за по-силно и по-слабо. По-минималистично беше. Добре си е в тоналността. Здравко, кажи ти този път, за да не вземе Люси да ти кажа. Стенли, гледах един видеоклип 94-та година с Остава. И тяхното творчество е впечатляващо, но ярка следа в тяхното творчество е твой стил на пеене. Ти си първообраза на тази алтернативна музика. Това е още преди Свилен да стане солист. 94-та година мисля. Значи, аз ти благодаря и за друго. Аз ти благодаря за това, че избра да пееш само български песни. Благодаря ти за това. Люси! Аз казвам... И ако може конкретно за изпълнението... Да, да бъдеш автентичен, това означава, че да си останеш верен на себе си, когато изпълняваш кавари. И в случая аз не намерих абсолютно никаква причина да нарека тази песен кавър, защото просто тя пасва 200% към твоя глас, към начина по който ти я чувстваш и пееш. Благодаря за което.
Жоро! Смятам, че няма нужда да правиш никакъв кавър на тази песен. Направи един свой прочит. Великолепно е.